начало на двобоя. Аз съм Георги Славчев и ще имам удоволствието и привилегията да коментирам този двобой за вас. Да си пожелаем, дами и господа, приятно гледане на срещата. Португалеца Гонзаловеш. Добро подаване между линиите за Каули, който бе затворен. След това си освобождава пространство за удар. Спасяване на Посато. Никак не съм сигурен, че топката щеше да попадне в очертанията на вратата на бразилския страж на червените, но той се презастрахова. Да. Това категорично щеше да бъде удар от вратата на Босато. Може да бъде отчетено това като грешка на бразилския страж. Може би с метър излизаше топката фаут. Така или иначе, сега отново Кирил Десподов за топката и отново на близката града изпраща своето центриране. Той след това Пламен Гълъбов успява да изчисти с левия крак. Само до Сесини обаче, който отново предоставя шанс на своя колега в отбрана Оливие Вердон да изнася. Все пак Сесини е човекът, който ще центрира. Доста разочароващо. Страна и отново Кирил Десподов за топката. Вярвам, отново ще видим и изпълнение на близката града. Все пак, Десподов. Там някъде изпратена топката и тя влиза във вратата на Босато. 1-0 за Лудогорец в 14-та минута. Игор Пластун, голмайстор за Орлите, които се възползваха по най-добрия начин от поредното статично положение от тази страна. И може да кажем, че първите две изпълнения на Кирил Десподов доведоха до някаква опасност. Неизменно пращаше топката на близката града Кирил Десподов. Сега може би с около 5 или 2 по-високо центриране, което изненада футболистите пред Посато. Нямаше как да реагира от подобна дистанция бразилския вратар. Още веднъж закъсня да атакува топката Жорди Кайседо. Юрген Матай също остана под нея. Федерико Варела недоволство от своите съотборници. Дам десетки примери, дори от наскоро завършилото европейско първенство по футбол за отсъждания и в двете посоки, така че не може тук да говорим за някаква черно-бяла ситуация. Решението на Ивайло Стоянов ще бъде за пряк свободен удар. Резултата остава 0-0. Попадението на Егор Пластун бива отменено в този момент. Недоволство и Сотирио и част от футболистите в зелено. Какво могат да направят и капитана Антон Недялков и Алекс Антана? Най-много да си изкарат някой картон. Разбира се, че Ивайло Стоянов няма да промени още веднъж своето решение, след като сам е изгледал ситуацията. Пращана със силен шут към половината на съперника, просто защото Кайседо е много силен във въздуха. Сега Варела стреля рикошет и това беше страхотна възможност за ЦСКА. Кахлина безпомощен гледаше към левия сигъл, на където се отправи топката след рикошета при изстрела на Варела. Антон Недялков не успя да го блокира. Това направи Оливие Вердон. Забравихме за присъствието на Доминик Янков след началните бурни минути. Сега обаче много добро действие, много добра топка от страна на Кирил Десподов към включилия се от втора позиция Алекс Сантана, който прави резултата 1-0. Великолепно отиграване първо на Доминик Янков, който нахлу от центъра вляво. Това създаде числено превъзходство за Лудогорец в тази зона. Това създаде отлична предпоставка за Десподов да прати меко подаване в много невралгична зона и да сложи топката на главата на Алекс Сантана. 1-0 за Лудогорец, брилянтна атака в зелено в 29-та минута. Много, много време за Кирил Десподов да се прицели кой бе футболистът отговорен да проследи включването от втора позиция на Алекс Сантана. Току-що появили се Федерико Варела, може би, или пък някой от централните защитници. Ситуацията предполага много по-обстоен анализ за Лудогорец до пета суперкупа на България. Това е кошмарното отиграване на Жеферсон и двойното подаване на Доминик Янков с Кирил Десподов. Великолепна комбинация между двамата български национали за щастие на националния селекционер Ясен Петров и неговия щаб, които гледат на живо двобоя от трибуните на националния стадион. Тази чина няколко пъти без краен резултат обаче. Гонзаловеш надцени дриблерските си умения. Варела и Четакович отнемат и сега шанс за Федерико Варела да върне интригата в този двобой в самия край на първото полувреме. Лошо поемане, след това се справят някак. Взима още веднъж
действията на Йоан Бай, който много добре върна топката в краката на Федерико Варела. Може би малко по-остро, отколкото аржентинеца искаше, но в крайна сметка това не може да бъде оправдание. Седо получава от Торицов, опита се да се обърне в наказателното поле. Жорди Кайседо затворен и от Алекс Сантана. Освободи се иначе от Вердон. Варела, интересен удар на Федерико Варела. Кахли не знаеше достатъчно рано, че топката ще напусне очертанията на игрището, без той да трябва да се намесва. Много специфичен удар тук опита Варела с прав от подобен ъгъл. Българските евроучастници в нашия ефир. Започваме в сряда в 21 с Мура срещу Лудогорец. Какво направи Густаво Босато? Е необяснимо лично за мен. 49-та минута на двобоя. 3-0 за Лудогорец. Густаво Босато бе в очертанията на наказателното си поле. Можеше да хване топката. Сега не искам да бъда мръ как Босато да се е подвел, че топката идва от, е върната умишлено от негов съотборник. Да, може да се оплаши от хлъзгавия терен, от това, че би могъл да напусне заедно с топката, ако я лови очертанията на наказателното поле, но това не може да бъде оправдание за професионален вратар, не може да бъде оправдание още по-малкото за от играта на Лудогорец в отбрана тази вечер. Винаги числено превъзходство тогава, когато топката бива извадена на фланговете. Колко по-бърз е Кирил Десподов от Юрген Матай. Добре възстанови позицията си Матай, стласка Кирил Десподов, който обаче все пак намира начин да стигне до аутлинията. Връща за Мавиш Чибота, четвърти гол във вратата на Густаво Босато. Негов автор е Мавиш Чибота, 84-та минута на двобоя. Унижението за ЦСКА е пълно. Кирил Десподов се подигра с Юрген Матай, въпреки малкото пространство, оставено в наказателното поле на Густаво Босато от нидерландския централен защитник на червените. След това Мавиш Чибота нямаше как да сбърка на празна врата. С последното си действие, буквално в този двобой, Кирил Десподов заложи топката за Мавиш Чибота, който пък преди това по много съобразителен начин успя да изведе българския национал. Не искаше да рискува с посягане в краката на Десподов Юрген Матай. Трудно може да преценим от тази гледна точка дали топката напусна очертанията на игрището. Нямаше претенции обаче и от червените футболисти. След това Босато трудно можеше да се справи първо с Десподов, след това и с удара на Мавиш Чибота. ЦСКА посреща латвийския Лиепая. Двобой съответно от втория квалификационен кръг на Шампионската лига и Лигата на конференциите. А жълтите картони продължават да летят. В случая това е втори за Георги Омов и съответно червен. Никой нямаше да се разсърди на Ивайло Стоянов да бе свирил и точно в момента, в който изтекоха 90-те минути. Със сигурност сега Георги Омов ще му се сърди заради този червен картон, но това отново са пренебрежими неща. По-важното, вярвам, за Любослав Пенев и всички почитатели на ЦСКА ще бъде играта, която армейците показаха тази вечер. И в защита, и в атака. Капитана Недялков поднови играта само и само за да чуем последния съдийски сигнал. За пети път в своята история Лудогорец е носител на Суперкупата на България. Категоричен